Здравейте, приятели! Аз съм Аги, добре дошли обратно в моят канал. Днес ще ви покажа 4 aesthetic DIYs, които можете да направите вкъщи, без да излизате от вкъщи, защото... Защото... Днес ме мързеше да излезам вкъщи, времето беше ужасно и се наложи да измисля нещо, което да е вкъщи. Така. Няма да ви задържа много, нека започваме с DIY-четата. Първият DIY е 2-в-1, тъй като идеята е... Сега ще разберете. Значи, аз много обичам прясно мляко. И мама купува едно прясно мляко, което е в стъклена бутилка. Все едно на село си отишъл и си помолил някой да ти издои крава и да ти го сложи в стъклена бутилка. Буквално по този начин изглежда бутилката. И аз я смятам за супер... Сигурно вече ви е досадно да повтарям думата ретро, но за мен тази бутилка се асоциира с едновремешните бутилки за мляко. И... Общо взето, реших да я направя на нещо интересно. И идеята на тази бутилка е самата и украса, т.е. на нея исках да сложа някакви лепенки. Обаче знам, че лепенките не са водоустойчиви. И затова реших да си направя аз такива, които са водоустойчиви. Проверих в интернет, така че са водоустойчиви. Направих си лепенки по следния начин. Разпечатах снимки на обикновен цветен принтер. Можете да изберете каквото си поискате, абсолютно всичко. Няма значение, отваряте Pinterest, пишете aesthetic stickers или butterflies или food. I don't know. Всичко пишете. Избирате си снимки и ги разпечатвате на цветен принтер. Естествено, може и да си нарисувате, но според мен ще се разтече при миенето на бутилката. Затова аз реших да ги разпечатам. След което ги изрязах и ги сложих на хартия за печене. След което ги покрих с обикновено, абсолютно обикновено, не ви лъжа, абсолютно обикновено тиксо. Покривам ги отгоре с тиксото и след което изрязвам отново с лек отстъп, за да има, нали, тиксо. И общо взето това е, като цяло идеята ми беше да направя тези пеперуди да са върху бутилката, защото когато сипа примерно вътре мляко, вода, сок, кола, не знам си какво, ще изглежда много готино с тези сини пеперудки. Направих и един голям стикер, за да изпробвам да го залепя някъде на тетрадка. Ще видим къде ще го залепя, за сега нямам план. Но този DIY е 2-в-1, както казах, защото тези стикери можете да ги лепите навсякъде. И можете да си направите всякакви стикери, да ги лепите където си поискате. Пробвах да измия шишето и всичко си остава, така че I promise, ще остане. Няма да се разпадне. Естествено, ако го сложите в съдомяване, ще се разпадне, но като миете на ръка, абсолютно никакъв зор няма с тази бутилка. И съм супер щастлива, защото се получи много, много готина. DIY не е новост за никой от вас, или по-точно за тези, които гледат TikTok, определено не е ново за вас. Това е рамка, по-точно стъклото на рамка, на която има любима песен от Spotify, направена като като плейлист. Боже мой, как се казва? Оф, много съм зле. Не борава с TikTok. Не мога да се оправя, но видях, че това е много готино и реших да си го направя. Избрах песента You Music to My Eyes на Lady Gaga и Bradley Cooper от A Star is Born, тъй като това е един от любимите ми филми и тази песен е любимата ми от филма. Така че реших да изпринтирам нея. Направих скриншот на телефона си на тази песен в Spotify. Просто отворих Spotify и направих скриншот. Отново го разпечатах на цветен принтер. Изрязах снимката и другото вече си го направих по очертанията. Също така използвах и Spotify кода, който всъщност може да пусне песента, както разбрах.
от TikTok. Доста кривичко се получи, защото много се хлъзга стъклото и е много трудно да се рисува върху него. Но пък това му е чара, да ви кажа, защото на мен много ми харесва как се получи. И естествено да сме в крак с модата, трябваше да го направя. Също така снимката, не знам другите как я правят, но аз изместорих да я залепя с тиксо, т.е. по крайчетата сложих малко тиксо от вътрешната страна. И мисля, че се получи така, че да не се вижда. Силно се надявам, че не се вижда. Ще разберем на слънце, като излезе. Единственият ми въпрос е как да се закачи такава рамка, защото тя в момента е подпряна. И аз не знам как се закача такова нещо. Ако някой знае, пишете ми долу в коментарите. Тиктокъри, пишете долу в коментарите, защото аз не разбирам от тикток. Следващия DIY и може би любимият ми за това видео са дискове. Може би повечето от вас знаят, че аз имам дискове на стената, които просто съм залепила с лицето надолу на стената си. Можете да ги видите в румтур. Но отново ми помогна Pinterest и ме подсказа, че всъщност от тези дискове може да се обели самата чудесия, която е отгоре и да стане просто цветно стъкло, което е уникално, супер готино, прави дъга и това е нещо, което няма как да не направя. Затова отлепих горния слой, който реално е самия CD, не знам какво е, господи, какво говоря. Общото оставих само стъкълцето, което е това преливащо цветно нещо. И отгоре нарисувах няколко неща. Естествено, кравички, дъга, абе обжето неща, които ме кефят. След което ги закачих на една корда, по-точно на конец, на бял конец ги закачих и ги сложих на прозореца си. Обаче днес беше такъв не много хубав ден и не можах да видя как правят дъга. Обаче се надявам, че утре ще е по-слънчево, моля, за да мога да видя как ще изглежда и да си направя готини снимки, надявам се. Силно се надявам. Като говоря за снимки, можете да последвате инстаграмът ми, защото там качвам снимчици. Доста. Спамя с снимки. Така че можете да го последвате. DIY. Го направих буквално за няколко секунди, тъй като това може би е най-елементарното нещо, което можех да измисля. Наистина уникално лесен DIY. Това са фибички. Намерих няколко фибички, защото си подреждах гримовете и нещата за коса. Намерих няколко фибички, които бяха такива чисти, без нищо върху тях и реших да ги украстя малко. Намерих едни маниста, такива, които са като холографик диамант, нещо такова. И реших да ги залепя на тези фибички. Изглежда доста готино, особено на слънце. Боже мой, защо всичките DIY се свързват с слънце. Искам слънце, явно, за това. И реално този DIY се получи супер лесно, буквално ми отне една минута го направя, обаче се получиха много готино и сняхме много готина прическа от миналото ми видео, ако не сте го гледали, може да го гледате. Ще се получи нещо супер кют, супер готино и супер естетик. Нали това целим да сме много естетик, you know? И така, приятели, това беше всичко от мен за днес. Надявам се, че тези DIY-чета са ви харесали и ще се радвам да споделите долу в коментарите, ако направите някой от тях. Също така да ми споделите кой от всичките ви хареса най-много. И не забравяйте да последвате инстаграмът ми и тиктокът ми и ще се видим следващия път. Чао!